иска да кажа думи. Искам да кажа благодаря на всичките ви, дето идвате на състезание. Искам да кажа благодаря на Божидар за това, че участваха и много време отделиха, за да върват това състезание. Да благодаря на всичките колеги по стрелбищата, защото без тях няма как да се състезание. Пак казвам на вас, защото тази година сме стреляли 142 човека. Браво! Браво! Бавно, но сигурно. Надявам се до година е 200. Надявам се някъде в България да има едно стрелбище като в България, да може да отивам да си правим кефа. Сега, защото Божидар подскача тук и иска думата да му я дам, да продължим по реда. Не подскачам, но искам да кажа малко цифри. Колеги, благодаря на всички в Северна и Южна лига, които участваха тази година. Програма Сахакен каза колко човека са участвали, тъй като са много тежки състезанията, продължиха доста месеци. Искам да... Аз съм го качил в групите, но все пак финансирането от нас, лично всичките, които сме участвали, е 6020 лева. Браво! С 3000 повече от миналата година. Благодарим на нашите генерални спонсори, които вече поредна година ни подкрепят. Хамелеон Фронтинг. Общия награден фонд с наше участие и с него е 7060 лева. Дарите от Хамелеон Фронтинг са 2596 лева. Генерални спонсори Заримекс участват с парични награди и награди, които ще бъдат дадени от Тобо. Тяхното участие е 3070 лева. Тази година имаме и индивидуалист, който искаше да се наградите. Иван Геранов. Дава шоу на патрони, които ще бъдат изтеглени на Томпо, 3 човека ще спечелят по един кашон. 550 лева от Иван Геранов. Общ награден фонд с днешния турнир, който е 610 лева, го добавяме. Общо 12 846 лева. Ще бъдат раздадени днеска, като 50% от участниците ще имат награди. Вече който не са падне късмет. Първите няма ги говорим, първите се изпечелиха. Почнем с томболата първо и тогава продължаваме с награждаването. Помагате ли, момчета? Така. Секунда, че е доста турбулентно. Къде са лищата? Къде е Георги Колков матч или някои от децата също? Айде, Боги, отивай там. Не, децата. Айде и другите. Децата да тегат. Георги, Айде и другия много силно. аз ще ги дам. Чакай малко. Започваме с утешителните награди. Ваучер от Заримекс 50 лева, 3 ваучера на брой. Да му дадем ли една шапка, бе? Не, 50! 50! Правилно да ти си на близко, защото е може да си визитарческа 50 лева утешителна награда за участие. Следващия. Опа, някой ще избори. $46. 36. Айде, морски вълци! Утешителна награда с дете старва дублета. Браво! Не мога да не базикам, това е финал.
Номер 11. Браво! Следващото отделение Станимира днеска. Така. А следващото? Изчакайте. Така, продължаваме с следващата награда. Един кашон патрони, 7 номер от Иван Геранов. Номер 4. Браво! Той е свирка, Много баща тепло. Той е нека. Браво! Така, следващата награда. Още един кашон патрони от Иван Геранов. Много хокате момчета, ама да. Другия път се дръжте патрони с него. Браво, Ванка, пак живи и здрави. Ванка до година повече, братле. Вашата книга си вече. 33. Силистра сега като разберат, няма да дават патрони от сдружението. Следващия кашон патрони отива 3 номер. 45. Русе Смирнински. Това е момче. Пак да бъдеш до година. Така, продължаваме с следващите награди. Томбола от Хамелеон Хънтинг. Общо на брой много награди. Панталон. Номер 21. Следващата томбола. Марено Яке, номер 19. Дано да има номера Хамелеон Хънтинг за тези момчета. Значи едно дойде за томболата и спечели, момчета! Следваща томбола. Не знам, така. Така, кой номер? 31. 9. 31. Краси! Може да насвива в играта, обаче не в томболата. Да, честито е момче. Няма значение. И ние не знаем кой е. Следващата. 37! Айде 37, дано да не е Стефан Георгиев. Пламене, пак и тебе! Те смутала образ всички награди. Браво. Следващата. Ево, бърка.
Добре, добре, комбо. Давай. 1, 2, 3, 4. Така, следващия номер. Кой? Добре, давай, следващия. 29. Браво, Танче! Следващото, не знам какво вътре. 53. Следващия номер. Яке, следващия номер. Пръшли сте. 39. Яке. Последно комбото, ако не са бъркано становето. Не артисала спокойно. Не ще ги дадат. Гримала сумата, аз се казвам. Колко? 48. Яке? Яке? Софчел Яке от Камелеон Хънтинг. Има ли номер тук? 48. Ето Не. бе. Поздравление. Браво. Следващия. Яке? Или панталон, извинявам се, панталон. 38. Абе, разбъркайте ги малко тия номера. Аз кога ще спечеля нещо? Другия път! Остана в този номер. Втори път. Ето го, ето го. Вярвам. Който Абе, не може добре, да спре, съгласяваме печели. се. Той е. Браво, моите момче. Чакай да го пребера. Следващия. Има. Номер 13. Не влезе в шестицата, обаче спечели томболка. Браво. Така, има още малко томболка. Заревец със съвместно участие дават оптика, хик микро, пери нож. Кой? Нарочно, Стевко, така се случва. Номер 18 печели. Хик микро. Смирниски няма да ги крепите там, чекайте много. Има 10 часа на тука. Нещо. Иди ли? Който се е приготвил нещо за сега. Какво става? Ловен полов. Ловен полов талат Карфанде. Карфанде. Давай. Номер 17. Бургаски глас. Малки. Аре, снимка, няма да се. Снимки. Браво.
Виж за колко е взел, а? За колко влачи тук го гледа? Не да тръпне нещо. Да, колеги. Стефане, чудех се. Има още една томбола. Има частна томбола. Има частна томбола, корупция. Частна томбола? Не, пак нещо. Че едни хора не са това е вътрешна томбола между ветераните. Значи това е томбола на хората, които Не са включени в томболата. според мен не са втора ръка хора. Те са първа ръка хора, трябва да се теглят в жребия с всички хора и да участват в томболата. Добре, Може само че хора- пак казвам, има правила, не са се класирали. Не може, какво значи класира? Не може да е участвал на 8 стрелбища и да е дал по 10 лева, Обаче а хора... Слушай, това е томбола. правилата ги е писал той. Така, затова, Нали така, Вацак? за да няма несправедливост, не е така. Така, Има правила, които се изпълняват. Затова тук се играе на частна томбола. това са правилата за човека. Ето. Добре. Втория, който печели 100 лева, 58 номер. Кой е? Браво, Айтонче! Много се радвам, че си ти. Покажи, тук е. Чакай, бъди с края. Готово. Третия, който печели 100 лева. Той е това само за ветерани. 54-ти номер. Кой е 54-ти? Жилко! Иди си! Не очаквам да спечели. Той мирен се, бе. Благодаря. Участваш в томбола. Томболата участва. Важно е, че участваш в томбола. Браво! Сега. 60-ти номер кой е? Ти накрая на теб ли си тръгнеш първо? На тебе? Ела тук застани, бе. Съм бе. Ама чакай сега, чакай. Няма ли за реклама? Няма. Нали те возя без пари, бе? Готово. И последната награда е за номер 56. 56. Участват. Това при нас не участва. Абе, не дей ми казва, участват всички, бе. Пак не подготвени. Значи, ако погледнеш, има една черта, която пише не участват под финал. Благодаря на всички участващи. Най-вече на тези, които са били на 8 стрелбища. Според мен, за да се участва на томбола, трябва да има минимум поне 6, да не каже 8 стрелбища. И хора, дори които да не са на финал, също да участват. Защото тези награди са благодарени на това, на което хората участват. Не тези, които са дошли по 2 пъти или 3. Стопка! Не оставате за мен. Почваме с награждаването. Може да говори по-високо. Махни ги тези тапи от ушите. Не са тапи. Макар. Аз съм го стъпвам. Не го давам. Не ги давам. После ще ги махна. Аз после ги махна. Тъй като имаме най-млад участник тази година, ще има награда за него. И това е Дори Конопов младши.
Сега имаме награди за двамата участници, младежите, децата. Ще ги наградим и тях. Второ място отново за Георги Конопов Мачев. Браво за участието. И награда от Камелеон Хънтов. Иди там. Давай на тръпчета. Първи при децата Адам Истанбули. Георги, снимай. И две дами, те също ще бъдат наградени, тъй като са участвали. На второ място Ева Тончева. Никой не снима. Банката снима. Иван ще снима. На първо място Таня Рачева. Ама няма. Свърши тока на колата. Викай после. Тъй като казаха, че някои хора не са недооценени, не е вярно. Има и грамоти и награди за ветераните. Дори това по горевала не са се класирали, ние винаги сме били на млади, на възрасти, които сме научили от тях, така че награждаваме ветераните. На трето място, Панайот Келяков. Трето място. Второ място, Георги Конопов, старши. И първо място, Желчо Желев. Спорна борба между отборите. На трето място се класира балиста Казалот. Браво! Второ място, чакай малко е.
На второ място Стара Загора. И на второ място голямата сила Маджар спорт. Колеги, започваме с награждаването в индивидуалните награди в този голям и тежък турнир. Вече зони цяла България най-добрите 12. На 12-то място Дил Маджаров. Най-добрите. На 11-то място след престрелка Ахмат Истанбули. На 10-то след престрелка Станимир Иванов. На 9-то Монтана Бисер Димитров. На 8-то място, който не може да стреля, Георги Попов от Карнобат. Това е жената обичка, бе! Ена! Колко е пушка? Бахти корупция на корупция! Корупция! Кучанци сбраха. На 7-то място, Мартин Сираков. Браво! Тука бе. Няма, той вече е окапал. Браво. Вече топ 6-цата влизаме. На 6-то място Радослав Маджаров. Чакай, има грамота. На 5-то място Николай Койчев. На 4-то място Живко Джавгов. И най-добрите за тази година първата тройка Колю Маджаров.
Трето място. Стара Загора много лапна за тази година. Маджара хубаво храни. Също така получава и ваучер от Заримек 70 лева. На второ място. Най-накрая влезе с проекта. Николай Кулев. Ваучер от Заримек 100 лева, награда от Хамелеон Хънтинг, купа, грамота, парички. Да не забравяме, всъщност аз забравих да го кажа, има допълнителни парични награди от наградния фонд, които са 100 лева за трето място, 200 лева за второ и 300 лева за първо. Абсолютно всички пари са раздадени, без 88 лева, които останаха, ще ги оставим до година. Как ще ги делиш на 3? На 3 как ще ги делиш 88 лева? И шампион! Шампион за 25-та година след тежки закани. Да. Към Иван Танев и към Много Живко хора, Джаргов. Тони Тодоров! Божо, тук съм тук. Каква дълга групичка. Колеги, тъй като има преход да купа, знаете, и аз предполагам, че Живко Джагов нарочно отстъпи място, защото иначе щеше да го спра. До година нямаше право да участва. И затова отстъпи. След 4 поредни години нарочно се остави купата да я даде на труд, да бъде да участва. Преходната купа, която ще бъде връчена от 4-кратния шампион на новия шампион. Браво! Преди да я дам, много се радвам, че ето Келеша Заре на първо място. Значи, много добра стрелба, абсолютен професионализъм днеска, да го кажа. Перфектен, невероятен. От тук нататък все такива успехи. Браво! Аз ще удърпа и ти как ще мъдиш? Да, е тук в краката. Давай. Пат, ще даде един много специален подарък. Дядо. Браво! Браво! Ето така на място, колеги! Всички за обща снимка! И още някакво думи да кажем. Браво!